Гледайте как ще направя този дизайн. Вече съм оформила ногтите и слагам цветна база. Повтарям я 3 пъти, за да изглежда плътен цвета. Тук приготвям боята за омбре ефекта. Обикновено използвам акрилни бои, защото с гел лак не е хубаво да се правят такива дизайни. Когато гел лак се използва по този начин с въздушна четка, той отделя едни токсини, които не е хубаво да се дишат. Освен това, боите изсъхват по-бързо и не се изпечат. Слагам топ на всички ногти. Почвам с омбрето с котешко око. Лакирам от котешкото око в краечето, разливам с четка за омбре и след това оформям магнитните частици на котешкото око с магнит. Повтарям същото и на този нокът. Този нокът го лакирам целия с котешко око, след това оформям с магнита. Правя същия омбре ефект на последния нокът. Тук слагам Reinforce гел на Pretty Gel, защото съм забелязала, че пигментите най-добре се залепят на него. И втривам добре пигмент. Слагам топ на двата нокъти с пигмента. Забележите колко интересно изглежда пигмента с котешкото око отдолу. Почвам да рисувам звездички и след това добавям малки точици около звездичките. И този нокът е готов. Почвам с другия, на който ще нарисувам крило на пеперуда. Добавям бели точици, за да изглежда по-красиво. И този нокът е готов. Слагам топ на всички ногти и дизайнът е готов. Ако желаете, последвайте ми за още такива клипчета.